И какво са хора, съм prodani.bg, а тук до мен е CrazyBG, а там е CrazyBG, където сега където редим шишета и се опитваме да оцелим всичките. Сега е CrazyBG. Дими, стига бе! С шумка, некъв салам, луканка. Дими, сега ти първи ли си? Значи, то първи, то, втори, трети, аз четвърти, CrazyBG, пети. Сега CrazyBG се опитва да оцели. Ето там ето и шишетата. Ето вижте. Ето. Аре де! Аре бе, цели бе! Какво ще е страх? Сега цели. CrazyBG цели! Толкова близо беше, CrazyBG падна! CrazyBG! CrazyBG! Сега тоя ще се опита да ги оцели. Дали ще ги оцели? Арде! Арде, давай! Колко близо мина! Сега съм сега ето това момиче и след това съм аз. Аре бе! Сега е Микаела. Дали Микаела ще оцели? Ето това момиче. Цели де! Аре! Дано аз. Аре, Микаела сега цели. Айде, топката връх. Сега съм аз! Дими, заснеми. Ей, тук близо. Ти ме шет. Пази се. Ето го, Дани. Аре, сега Не, Дани! Сега е CrazyBG, аз не успях. Ето го Фрейзи. Баци ми Ракитич! Колко близо беше! Колко близо беше! До сега никой не е оцелил. Давай! Чакай! Колко близо мина! Колко близо мина! CrazyBG е бати кревака! Сега е ония с черното Саши. То не се вижда много. Аре! Това са бори всичките! Това са бори всичките! Ето вижте!